Областният управител на област Враца Малина Николова и кметът на Оряхово Росен Добрев посрещнаха днес министъра на земеделието и храните Десислава Танева, която пристигна в Дунавския град, за да открие официално дневен център за стари хора. Цялостното реновиране на сградата е осъществено по мярка 321 от програмата за развитие на селските райони 2007-2013. Любов е да помогнеш. Любов е да дадеш. На гладния – надежда. На сития – купнеш. На силния – неволя. На слабия – кураж. На веселия – милост. На тъжния – мираж. На скромния – посока. На алчния – сърце, на имащия радост, на можещия цел, на гордия утеха, на плахия мечта, на властника боязън, на роба доброта. Любов е да раздаваш душата си без жал и мигом да забравяш кому какво си дал. Добре дошли на министъра на земеделието и храните госпожа Десислава Танева, областния управител на област Враца госпожа Малина Николова, господин Антон Аспарухов, директор дирекция развитие на селските райони към Министерството на земеделието и храните, господин Милен Кръстев, експерт в дирекцията, госпожа Таня Петрова, експерт в дирекцията, господин Пашкулев, изпълнител на проекта, жители и гости на град Оряхово. Грижата за децата и възрастните е мерило за човечността и зрелостта на едно общество. Тя не може и не бива да се превръща в показност, популизъм и самоцел. Тя е израз на ценностите, морала и духовността ни. Откриването на този дневен център е проява на солидарност и подкрепа на възрастните хора за по-добър и достоен живот. Обект подобряване на дневен център за стари хора е по мярка 321 основни услуги за населението и икономиката в селските райони по програмата за развитие на селските райони, подкрепена от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони. Строителството на обекта започна на 23 ноември 2012 година и е въведен в експлоатация на 31 март 2015 година. Строител е фирма Братя Пашкулеви ООД, а стойността е 1 168 903 лева. Освен строително-монтажни работи, е доставено и ново кухненско оборудване и мебели за дневния център. Поздрав за всички вас е изпълнението на танцов състав Майски цветя при Народно читалище Надежда 1871, град Оряхово. Те са младата смяна на танцов състав Изворче, който тази година получи званието представителен ансамбъл от Международния съвет на Организацията за фолклорни фестивали и традиционни изкуства към ЮНЕСКО. Уважаеми госпожо министър, уважаема госпожо областен управител, господин заместник областен управител, господин председател на Общинския съвет, приятели, колеги. Не са много моментите, в които
ме карат да се чувствам така в приповдигнато настроение и да имам изключително основание за това нещо. Имам изключително основание, защото в града, в който се намираме в момента, с над 800 годишна история, града, който е дал много на България, тук беше единственото посещение на нашия премиер, в интерес на истината, и ние го изненадахме, като му показахме, че над половината от сградите в София са проектирани от двама оряховски архитекти. Се намираме в град, в който дори министър Танева, идвайки насам, забеляза, че сградите са стари и почти порутени, повечето от тях. Това е някакъв абсурд на съдбата, наистина да сме дали толкова много, чрез Дунавското коро, ако щете, на Дико Илиев, който е турил 30 години, и всъщност да имаме такива проблеми с инфраструктурата. Повече от 3 години и половина аз и екипа ми, на който благодаря в момента, полагаме максимални усилия всяка стотинка, която може да дойде в Оряхово под формата на инвестиция, както в случая, да бъде факт. Обаче, трябва да кажа нещо, което изживях. Година и половина имаше едно управление, което, когато дойде, спря абсолютно всичко за Оряхово. Абсолютно всичко. Тогава ние бяхме в ситуация, в която нямахме полезен ход. Аз се мъчех да направя няколко срещи с директора на фонд Земеделие и успях да вляза най-накрая при него. Да ви кажа ли как ме посреща? Той не разбираше повече от половината неща, които му говорех. Този човек беше сложен там само за да се подписва и не да знае. Аз съм агроном по професия. Знам за какво става дума. Той просто беше сложен да подписва и да ни премести проекта на диванчето. Като казвам това, го казвам с голяма болка. Не искам да ме разбирате грешно, но няма как да се случват нещата, ако има такива хора на такива ключови места. За да може днес да сме всички тук и да се любуваме на тази красива сграда, аз изключително то благодаря, давам на министър Танева, благодаря ви министър Танева, на областният управител госпожа Малина Николова, на нашия депутат Петя Аврамова, която за съжаление не може да присъства днес, защото е дисциплинирана, ми подсказва министър Танева, и трябва да бъде в парламента. Тук е момента да благодаря на екипа, който стои в общината. Повярвайте ме, общини от нашия мащаб трудно задържат експерти от такова ниво, каквито са Вероника, Петя, въобще екипа на Ивайло Иванов, който е заместник кмета, но мисля, че ни успяваме. Благодаря и на строителната фирма, брати Пашкулеви. Голяма част от това, което виждате, не беше заложено по проект. Проекта ние го наследихме вече готов. Подпорната стена, която струва доста пари, няколко десет хиляди лева, оградата я нямаше. Не можете да си представите, че аз мога да открия обект без ограда. Нали? Няма как да стане това нещо, няма как да го пуснем. Благодаря на строителя за това, че прояви щедрост и довърши обекта за собствена сметка, за да може да изглежда то така, както трябва. Това, което виждате зад мен, не струва нито един лев на община Оряхово. Това са изцяло европейски пари, от които вие можете да се възползвате в следващите години. Аз желая на всички вас здраве. Много се надявам в следващите посещения на министър Танева да можем да й покажем още много нови подредени и хубави сгради. Имаме спечелен проект за 5 общински сгради, които ще изглеждат по същия начин само след около година, година и половина. И е въпрос просто на време да се реализират. Имаме специална субсидия от Министерството на финансите в размер на 500 000 лева за изкърпване на абсолютно всички улици в града, в Оряхово. Тече процедура по избор на изпълнител. Проблемът е, че съответно всички фирми, които са заинтересовани, ние да не успеем, обжалват процедурите. И тук въпросът стои така. Не дали, а кога? 100% ще стане. 100% ще стане. Просто е въпрос на време. Колкото и да не обжалват, както тук ни жалеха 2 години, ще дойде момент, в който
ние ще успеем да го реализираме. Парите са сметката на общината за улиците, имам предвид. Благодаря за подкрепата, която получавам и искрено се надявам да имам още поводи да бъдем заедно и да бъдем усмихнати, освен да сме заедно. Живи и здрави бъдете! Благодаря ви! Давам думата за приветствие на министър Танева. Добър ден на всички от мен! Много се радвам, че имам възможността да дойда в Оряхово по толкова време. Аз идвам тук за първи път и съм очарована. Вие живеете в много красиво място. Наистина видях страхотни сгради. Надявам се, че в новия програмен период по-голямата част от тези сгради, защото трябва да бъдем реалисти, ще могат да изглеждат като дневния център. Сега това пожелавам на вашия кмет и неговия екип. Аз се очудих и аз да кажа откровено, наистина някои неща не ги знаех. Сега като слушах вашия кмет, разбрах защо като влязох в Оряхово и като дойдох тук, толкова ми хареса. Разбрах, че от тук е Дунавското хоро, а това ми е любимото хоро, така че се радвам наистина, че съм тук. Искам да поздравя вашия кмет и неговия екип. Вчера изплатихме и субсидията по този проект, който е на стойност 4 милиона и 700 хиляди лева, така че той може да се похвали с напълно завършен проект. Има още един проект, който е в предзавършване. От него разбрах, че също е финализиран и той очевидно като един добър кмет, с добър екип, млад екип, знаещ екип, ще се е възползвал от програмния период и ще се е приключил проектите. И самите жители и вие, макар и малко, знам на всички изглежда недостатъчно, но това са средствата, с които разполагахме, ще могат да живеят при по-добри условия. Старата програма изтича, въпреки усилията, включително и на премиера Борисов, за съжаление от Брюксел не получихме разрешение за нейното удължаване и много общини така са притиснати от времето и до средата на септември трябва да изпълнят тези проекти. Вашия кмет в тази връзка наистина го давам за пример, защото той се организирал нещата така, че общината да се възползва от възможностите на програмата по селските райони. Когато влязохме в мандат, програмата, която беше изпратена за новия програмен период, беше върната. Ние в рамките на 2 месеца я поправихме, променихме така, че да отговаря на нашите политики по отношение на земеделието с приоритетен северозападен район, където сме, плодове, зеленчуци и животновътство. И съм сигурна, че след една година по-късно, макар и малко, ще мога с цифри да ви кажа, че се увеличават обемите в тези производства. Това показва и първия прием за земеделците. Както и общините ще могат по мярка 7 да се възползват от средства в размер на 625 милиона евро, както в тези 7 години. Надявам се, че екипа мисли, има проект на готовност. До година се очаква да стартира мярката за мярка 7 за публичните бенефициенти общините и вие ще сте готови, вашата кметска управа, аз не се съмнявам, че тя ще е същата, да отново да спечели проекти, отново да ги реализира и да се видим пак по добър повод тук. Искам да кажа успех на всички млади хора, които са избрали да останат тук. Аз също съм от провинцията, знам много добре какъв е проблема. Да се развиват тук, да помагат да се запази поминъка и населението. И никога младите хора да не забравят да се учат от мъдростта на своите баби, дядовци и на възрастните хора и трябва да им дадем условията да живеят по-добре и да предадат мъдростта и опита на младите. Успех ви желая, хубави моменти и още нови ремонтирани толкова красиви сгради по Оряхово, които видях. Министър Танева изказа задоволството си от проекта и поздрави кметския екип за отлично свършената дейност. Заповядайте всички присъстващи да разгледате сградата на дневния център.
Благодаря.